Ей ви буферен паркинг на Видин. Буферният паркинг е пълен догоре. Той означава, че трябва да се освободи място, да излязат камиони всичките тез, да влязат, да изчакат там. И някой да прибира по 15 ли, по 25 евро, по колкото им кевни, по толкова. Знави буферен паркинг на Видин сега. Хем ще чакате на пътя, хем ще седите в буферния паркинг. Айде честито! Дни наред новоизградения буферен паркинг за тежкотоварни автомобили при Дунав мост 2 на трасето в посока Калафат събира стотици коментари в социалната мрежа. Шофьори и превозвачи от цялата страна се възмущават от задължителния за ползване платен паркинг, през който трябва да преминат, за да напуснат страната. Наш екип провери на място какво е мнението на шофьорите на тежкотоварни автомобили, които понякога чакат с часове, за да влязат за почивка в буферния паркинг. Бандити! Булгар бандити! Платих 15 лева за 12 часа. Това е само за да перят пари. Няма никакво улеснение. Както в Русе, така и тук го направиха сега. Задължават. Първо идеята е там, ние хора къде спът ли, трябва да спиш на опашката, да един път да спиш на опашката и след това да спиш и вътре в паркинга. На Русе също има буферен паркинг. Организацията е абсолютно същата. Поредната глупост, само си го знаете, поредната глупост в България. Други пък видяха улеснение в преминаването през съоръжението. По-добре е да почиваме на платен паркинг, отколкото на пътното платно, казват част от анкетираните водачи. Явно е някаква нова придобивка, която може би ще улесни преминаването. Предполагам, че зато и е направен за улеснение за преминаване. За мен е за улеснение. Чакаме 12 часа, поне не си на пътя, всичко има. Баня, туалетна, безплатно. По-добре е до някъде, понеже паузата се прави и има туалетна, има баня, има ресторант, не е готов още, ама ще го направят. Минаваме през паркинга, ако няма коли, се минава. Хубаво е да се оправят митничарите да работят по-бързо. Без улеснение паркинг, за улеснение за шофьорите. Това има паркинг, лесно е за шофьор. За коментар потърсихме становище и от няколко институции, които би следвало да са ангажирани с казуса. От Министерството на транспорт и съобщенията казаха, че нямат общо, а Министерството на регионалното развитие и благоустройство е имало отношение, но към строителството и разрешителните във връзка с съоръжението. Ситуацията около новата инвестиция провокира въпроси и от страна на народния представител Любен Иванов, адресиран до министъра на вътрешните работи Калин Стоянов. На 15 май е започнал да функционира нов тир паркинг, намиращ се непосредствено пред Дунав мост Видин Калафат. До края на деня получих множество оплаквания от шофьори на тежкотоварни камиони, фирми за превози, както и на собственици на паркинги около Видин, за това, че полицейски служители от Видин принудително отклоняват и задължават шофьорите на тирове да влязат и престояват на новоизградения паркинг. Всички те свързват въпросния паркинг с Ами Чекерян. На втория ден частна кола е продължила необезпокоявано да вкарва тирове на паркинга, принудително без да има право на това. Вече повече от 2 години областната дирекция на МВР твърди, че няма правна възможност да бъдат изместени тировете от шосето за Дунав мост и сега изведнъж полицията активно съдейства на персонала на въпросния паркинг да бъде напълнен с тирове, действайки по този начин изцяло в частен интерес. С оглед на гореспоменатото, моля да отговорите писмено на следния въпрос. Кой на какво основание наредил полицаи от град Видин да отклоняват тежкотоварни камиони във въпросния тир паркинг, намиращ се непосредствено пред Дунав мост Видин Калафат вляво? На място наш екип също видя как служители от частния паркинг отбиват тежкотоварните автомобили и ги пренасочват към определеното за престой място. Това породи още въпроси, но този път към областната дирекция на МВР.
Ето какво ни отговориха. Пътните полицаи реагират на сигнали за пътно-транспортни произшествия и оказват съдействие при образуване на тапи, които затрудняват и възпрепятстват движението по трасето на републиканската пътна мрежа, като регулират и подпомагат трафика. Пропускателният режим по трасето в посока Румъния е отговорност на оператора на частния паркинг, оператора на мостовото съоръжение и гранично контролно-пропускателен пункт Дунав мост 2. Нави буферен паркинг на виден сега. Хем ще чакате на пътя, хем ще седите в буферния паркинг. Айде честито. За коментар потърсихме и изпълнителния директор на българо-румънското дружество Дунав мост 2 Видин Калафат, адвокат Васил Бенов. На 17 май редакционният екип на телевизия Видин изпрати въпроси в писмен вид, на които до днес така и не получихме отговор. Нашата медия ще продължава да следи темата.